Ще си играем ли? Ще си играем? О, тигре, тигре! О, тигре, тигре! Мяу! Така. Дай усмивка на камерата. Дай усмивка. Голяма усмивка. Да те харесат всички форуми. Заспа ли, бе? Я да видим нещо зъбки. Тигър ли си? Я да видим. Тигре, зъбки. Няма зъбки. Аз пише кота, но то е ясно, че е котка, нали? Защото говори на малко кота. Тихо. И той си мисли, че И да снимам. Напиши котка. Ай. Да. Пиши една много сладка любвеобилна котка. Така. Сега стоиш и спиш.